Welcome to Like Mobile always fire. Welcome to Shado. So please sabaracarai. Ja zawsze troszkę. Аз така. Всяка си взема слитинг тайма и Как се засили? О, тук ще паднат като извинявай. майка. Хърляш, бе. С Богом хърляш. С Богом хърляш. Че как? Машина ми как? Да го ева. Аз не съм да знам, че не съм корени. Това обяснява много. Значи, чао, брат, днеска разбрах, че имам рапчански корени. Това знаеш какво комбина? Не живота, откъде ми? Идвай Днеска- си гледай детето. Еди Идвай преди си гледай братле, детето или давай издръжка. един приятел ме избазика, че е умрял в катастрофа. И след това за малко щеше да бъде в катастрофа. Нямаше да го бута. Кой да Защото ме слуша? всички. Тая Рита тук много ме в смисъл, тя много irritations. Леле. Ама, това е пука и патрона просто ме следва, е така. Аз буквално фликърнах патрона, ти казвам, батко, право в мен, разбираш, направо се разбика на самолет. Кой влязах? Така и не разбрах. Че ти викам, Някой патрона, влязах. в кола. Той дойде, затова влязах в някой. Има по-голям исторически. Ама, който ангелата искам да я жив и здрав. Към който ангелата да я жив. Много дълги години да ти е жив и здрав семейството, како? Ох. И това да не го казвам, това не го казвам, защото е преподавател, ти го казвам по-преди батко, защото тук така ма спаси. Тако спаси. Реално, като беше напушил, и аз трябваше да му казвам, да война бата, че не е пушил. Ах, майко, ах, майко. Хай сама. Еми не можах. Брат,
Иначе Значи, опитах брат, да те спаса. аз Ма не съм ми това, се не, получи. аз съм Сори. казал, бе, ти си е кака, обаче аз ти казвам просто, че аз съм глупак. Аз изглежда като абокат във вена, майка. Жизнените Избяга точки. от пеншота. Не лошо. Не лошо, бе. Жизнени точки, живот. Братлете, 5000 атака. You have been gate. Той Джос е какъв е потомец от наркотик. Потомец на бавняри. Маля, взема да умра тук. Умри бе, мама ти да еба. Бррр, бам. Че харето батко тук. Ти Иван Сака. Толкова трябва да изчакаш да има мулт. Чакай, защото ти са каш, Иван. Малко каса къвш тук. Абе, май беше, Нина? май, или Димитър, или Василев, кой беше? Нито едно от двете. Давай. Опа. Той бакалаврия на нас другото. Добре, няма да кам пое. Добре. Който ми беше отрязан официално. Вече се стъцуваш. На майката. Чая, че се стреснах.